Добре дошли в нашия канал Стефи и Светла! Тук може да викаме колкото искаме, защото вече сме в нас. Тук в двора сме си, където и преди си снимаме. И вече можем да си повикваме. Да. Стефи, първо трябва да те питам. Да. После да снимаме клипа там, нали, някакво къщата, дядо ти, ако искаш да я разпънете. Ама ние знам къде. Питай баща ти. И ще потърсиш, нали уж? Или на това не в мазата. Но двете. Той тати има работа, няма се да се занимава. Като се върне. Като се върне може. Добре, хора. Днес ще си сплетем гривните за приятелство. Още стоя с тази гривна цвете тук, дето ми само ми качи. Извинете, аз ще ви да обясна. Тя докато... Чакате да й помахна малко столовете насам, че аз не мога да седна. Така. Сега нашите цветове, които си избрахме. Кристиян идва. Спокойно. Тати, вчера не беше лош. Не, дядо ми каза, че вече не го пуска. Ма той вчера не беше лош. Не е въпроса за това. И аз го питам защо не го пускаш и той вика тъй. Само Свето. Не го казвам нарочно, че да не влезе. Аз искам да влезе, обаче не ми дават. Да ми реве колкото иска на портата. Аз ще кажа на тати, че няма си взема ключа и готово. Ми не мога, съжалявам. Да ми реве на портата. То така не е честно. Той да седи отвънка, пък аз да седя вътре. Така не е честно. Ще попитаме тати, ама ако дядо си дойде, веднага го изкарвам, защото ще ми увика Света. Добре. Хайде. Добре. Голяма червил. Ние сега ще започваме. Извинете за скандал, обаче брат ти трябва да идва при нас. А той ще прави със сигурност, но имам делец. Няма, вчера не правеше. Не правеше, ама той е било само един ден. И съм родина там, защото аз трябва да съм. Не може човек. Аз започвам, пък не ми пука. Двете ще плетем на пръсти. На пръсти не ми пука. Прозрачно. Казала си на пръсти. Не забравяй така! Така се прави, ма! Не, гривната плитка трябва да се направи едно синьо, едно оранжево, едно розово. Така направи като мене. Защо? Аз искам гривна плитка. Аз знам как се плете. Четворна! Слагаме 4 ластици, премятаме 2. По 2 премятаме. Ма не бе, аз искам плитка, бе, човек, бе. Аз това плетене го знам. Наизуст. Добре, нека да си го направим да не е от обикновените плитки. Това е обикновено. Не е обикновено. Тройното е обикновено. Аз пък искам плитка. Добре, ми покажи каква е тази плитка. Ми плетеш едно дълго, така, като гривна само с един цвят, после пак с другия цвет, който си се харесва, после пак с другия цвет, после ги съединяваш с една кука там. Знам как ги плетеш. Ама с колко стрели? С 4? С 2. 2? Не, май с 1 беше. Няма как да е с 1. Не знам, виж по тази гривна, де тук и им показах. Що не направим такава? По едно ето. И като се стегни. Що не направим такава? Такава искам. Аз не искам така да се прилият цветовете. По-добре да направя един цвет и да я украса колкото. Тя е обикновена гривна. Добре, виж. Едно такова и едно такова, айде. Ето така. Ще ги редуваме. Аз ти казвам, че не искам да са заедно. Аз искам да са по-отделно, защото стават цигански като... Не стават цигански, много са хубави така. Не стават цигански. Аз не искам четворна. Ма такава е по-хубава. Само ще едно заболят пръстите. То е ясно. Няма да ни заболят. Мен ме боляха. Имаме 2 такива кукички. Ау, болят ме. Кръвта ми спира направо. На мен пък не. Аз по принцип си плета по-различно. Ама тя четворната гривна е същата като
Ей, той. Това е четворна гривна. О, хайде да си направим тройна и айде. Същото, само че слагаме 3. Не знам как е тройна. И четвърна плела съм. Аз съм ги плела. Не съм вчерашна. И аз също, защото и аз знам. Нали розов трябваше? Аз го обърках. Защото единия се махна, единия цвят се майна и стана да не казва. Ох, аз предлагам по един вариант. Да направим плитка. Ако искаш, виж... Такова ли? Не. Има такива плитки, като тази, дето... Има такива плитки, само че може и да са по-разхлабени и стават по-големи и по-хубави. Аз това не го знам. Плитка е това. Просто плетеш 3 надолу такива дълги, като обикновена гривна. Просто не ги завръзваш отзад, ми ги плетеш на плитка, ги свързваш отгоре. Я ми покажи, така ще е по-лесно. Добре, значи първо аз ще го оплета и ще й помогна после на нея. Просто ще те гледам. Първият цвят ще е син. Така се прави така и трябва да си вземем предварително много синьо. Ето така, като направим. Аз ще си взема и това, защото те са малко смесени, как гледам. Така и просто правим така и ги плетем. Така. Това е двойно такова. Това е точно двойно такова. Това е единично. Трябва да слагаш... Аз ти казвам, че това е двойна гривна. Защото премяташ по едничко. Ето, виж, тук са 2, то от тук са брои. И това е двойна гривна. И аз мога да я плета. Аз ще си туря тук пръст. Единична, пак има единична. Това се казва единична, май трябва да е единична. Как се плете единичната? Айде, кажи. Няма единична. Има! Казвали са ми толкова пъти. Да мога да ти кажа, че има и десетична. Да, има. Има това. Ми слагаш по 10 ластика отгоре. И премяташ долния. И премяташ 5. Трябва да преметнеш 5. Но ти трябва да си пълен с ластици за това нещо. Да, наистина. Като толка шоу тук. И толкова няма да ти стигнат. 10 ластика и почти всичко ти е изхабено. Да. Толкова взимам от всеки цвят. Ако взема от един цвят, той, де колко е малко тоя, свършила, докато 10, айде. Заминала е на кино и ще трябва да я развалям после. Не трябва да почваш нова. И трябва да си купуваш ново такова. Докато не свършат те ластици, ще преборя после колко са ластиците горе-долу да се ориентираш. Мога да броя. Не бе, аз да ти ги преборя. Аз да преборя моите, че да знаеш колко ластика трябва да са и на твоята, и на всеки трябва да са по толкова. Лесно, виж си. Знам, че е страшно лесно. Съм вчерашна. Кой е казал, че си? Така много удобно да си И ти ли хванеш обичаш от синьо? долото. Да. На мен ми е любимия цвет. Такова синьото, да. На мен ми е най-любимия цвет. Такова Прозрачно си. Да, е такова светло, ако се вижда колко е светло. То при нас е по-тъмно, обаче тук виж какво да, защото тук... Аз обичам такова свет. Утре искаш ли да снимаме клип как да се приготвим за рожден ден? Да. Защо? Защо го казах на глас? Ама защо? Какъв рожден ден? Нали ще се подготвим за твоето рождения ден? Да. Аз. И аз ще хода. Знам. Майко... Айде ходим заедно. Добре. Днеска беше рождения ден на Мимито. Аз се чудя, що има толкова много деца на площадката. Деца ти вика. И видях Мимито в последния момент. Оле, тази Мими тук ли бе? Да, бе, дето ми даде една покана на Ариел. На мен не ми дава повече. Така. Аз съм почти готова с моята гривничка, после ще си закачим. Аз тази гривна няма да я сваля. И аз.
Майко, Кристино, ако ни гледаш, мразата, убий се. Ни те харесваме и двете. Вярно е. Яй кажи, както е. Мразата ма! Чакай да не почнам тук да псувам, защото после трябва да слагам пип копчето. И да цензурирам малко. Ето сега ще ги пребера да видим колко. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 16 трябва да са. А това долното са 17 с него е това. С моите вече са 14. А сега да видим как се съединяваш. Да. Значи 15. трябва с една кука отгоре или отдолу отгоре. Айде да си сложим розови. Или сини. Каква разлика? Кукички. Де да знам, аз винаги си слагам прозрачно. Не, айде да това път да не си сложим прозрачно, да е по-цветно такова, по-интересно. Аз нещо прозрачно. Моля да не си слагай прозрачно заради мен. Ето така. Ще си взема цветно. Не взими, съм то спряла. Така. И едното е готово. Накрая закачих една кукичка и го оставяме така. Почваме второто да плетем. Оставям си го от моята страна, за да си... Второ ли има? Ами трябва да са три. Как се плете иначе плитка? На косата как плетеш плитката? Както се плете. Добре, аз почвам. Аз почвам. Сега. Аз сложих кукичка. Сега с какъв цвят, нали? Искахме оранжево или жълто или... Аз предлагам... Искахме такова розово. Кое беше прозрачното? Абе, карай бе! Трябва ли всички да са прозрачни? Кристино, ако ни гледаш, знай. Че сме най-добри приятелки и те мразим. Да. От сърце! Защото ти само... Вече започнах. Ти само... Спраш на интересно. Да, спраш се. И само искаш да ни разделиш човек. Да. Колкото повече с нея се сближаваме, толкова повече ще ни разделяш. Да. И ми казваш да... Аз исках она вечер, когато ти бе... Не она вечер, когато ти беше паднал и нали дет ми рева тук, че един дух летял там, какво летяло. И аз исках да карам ролери, обаче ти не ми даде, защото си била паднала и си не можеш да караш с нас. И ние какво да те направим? Лигла. Мразата. Умри. Падни от колелото, от голямото си колело. Убий се. Което е от втората употреба. Да, наистина от втората употреба. Моето е чисто ново Galaxy. Те моето си ново. То е немско моето. Нейното като е от Моето е българско. Севлиевската втора употреба. Да, наистина. Що за човек си, говна. Лъшкиньо. Да. Викаш, че имаш такова голямо колело, ти едвам караш онова малкото... Се прибираш с него па. Добре, хора. Имаме определен лимит да снимаме. Сега ще се видим в трета част. Наистина ще има трета. Да, защото като почнахме да говорим за нея, вече ми се псува и пищи. А не искате да го чуете. Вярно е. Добре, хора, ще се видим в трета част. Това беше нашият канал Стефи и Светла.